Discovery Channel представя Хемус – осмото чудо на света. Днес сме в България, за да ви покажем сензацията на века. Тук се намира осмото чудо на света, което се нарича магистрала Хемус. Българите са толкова внимателни строители, с афинитет към изпипването на всеки детайл, че строежът продължава вече 46 години. За сравнение, Хеопсовата пирамида е построена за 20 години. Всяка година, отделена за магистралата, обаче, си заслужава. Магистралата има само две активни ленти, но те са произведения на изкуството. Повечето магистрали по света са с обща дебелина на слоевете около 2 метра. По проект и тук е така, но майсторите на тази финна ювелирна изработка са успели да редуцират дебелината почти наполовина, предпазвайки планетата от допълнителна тежест. Уникално е. Просто се носиш отгоре и усещаш вълните. Никога не може да ти стане скучно. Разнообразието в текстурите прави всяко пътуване изключително емоционално. На Хемус е помислено за всичко. Асфалтовото покритие е положено така, че ако случайно заспите зад волана, рязкото втрисане на автомобила ви връща в кондиция. Сякаш е изградена не от строители, а от психолози. Невероятно! Идвам от Канада, за да видя Хемус и е по-хубаво от най-смелите ми очаквания. Такова нещо се вижда веднъж в живота. Потоците от туристи тук не спират. Най-голям е напливът за тунелите Ечемишка и Топли дол. Чакахме 7 часа, за да влезем в тунела. Това място наистина има някаква силна енергия. Някаква магия. Не знам как да го опиша. Абе, трябва да се преживее. Тунелът Ечемишка се е превърнал в свято място за местните. На влизане в своеобразното чистилище всички се кръстят и се молят да излязат по-добри от другата страна. Някои дори се принасят в жертва, за да останат завинаги част от Ечемишка. Специалните материали, които са използвани и прословутата любов на българския майстор-строител, вградена в оформянето на този шедьовър, инспирира редица поклонници, обсебени от обекта, да се молят и чакат с години поне едно малко парченце от този свят материал да се отчупи и да ги благослови. Най-големият късметлия се казва Наско Златинов. Помниш ли си какво се случи тогава? Спомням си, че в последния момент исках да отворя сенника и както си минахме под моста, падна едно голямо парче и както бях наклонен отпред, ме заши за седалката. Българите са известни с факта, че влагат много, за да предпазват магистралите си от инциденти. Кметове на големи населени места дори ръсят от собствената си захар. Освен с захар, магистрала Хемус се ръси и с обилно количество сол и пясък. Така, освен от зла прокоба, тя е защитена и от COVID-19. Чувстваме се сигурни тук на Хемус. Зимата ръсят сол, лятото захар. Нищо не може да ни се случи. Всяка неделя сме тук, водим децата да се видят с бабите и дядовците си, защото тук сме предпазани от всичко. Ако още не сте видяли осмото чудо на света, запишете се отрано, защото поклонниците тук са хиляди, особено през почивните дни. Радваме се, че бяхме допуснати толкова близо до това световно богатство и благодарим на премиера на България за поканата, именно нашият екип да филмира за пръв път този нов етап в еволюцията на човешката раса. Радваме се, че заедно творим история. Следващата седмица ще ви покажем нещо по-незначително, но все пак ще обърнем внимание на Елон Мъск, който строи хотели на Марс. А за финал свеждаме глави пред величието на това съкровище – магистрала Хемус, погледната от космоса. Амин. Слънчогледи, жита, в средата магистрала. Всичко засадено. В момента комбайни жънат, слънчогледа е прекрасен като реколта и между тях магистрала.